Още еднаш с тебе аз в кола да влезу. Ти си луд, бе, ти Шумахер, бой. Арно премести АСС Флорс тук. Следният път с железничка, с воски дойде. Няма ли Добрилко каде, а тук можеш боли и да периш комотно. Бере тук цяла прикад, бе. Чако, я бе, печки има тук да вземеш, да настегиш, да бухте, а? Ако ти я дам и Ева дома да шетна. Со вие стари коски ти дойдеш да цепиш древо. Климичка си взиме готово. Дете, носи, ай. Доби, во не е джам от авион, во е перална. Не знаеш ти, али ки научиш, ке аз взиме. Нема много купчина, ки ги научиш ти, айде, можеш. 5. Дек са бройките на ва телефонска говорница, бе? Бе, туш кабина е не е говорница, изпаги не си избайнен, като си кръстен. Нема бруки. Нема бруки пред гледа. Доби, црън номинат на розова фуга и бела чарапа, знаеш ка сто? Да не чистиш, да те спасвам, ти те знаеме какво е. И аз едно голо куче вземах. Сега и ламинат отгол, не. Ке си взиме или тепих отдолу поларни медвед, или во Мареси, тук има някои елементи на битова драма или нещо. Добрилко, тук остари от салон мебел кладели. Ей, видя. Момичко, вас за мене, тук, Доби. Знаеш какви пози са правена, Ке правиш пози с кучето на тераста. Момичко, дай му ава фотеля на него и комарника, ако имате. Оти, с то понашение може и на тераста да спиш.